за 6-тия ден. За 5 дена ще бъде 50 и за един ден ще бъде 25 микрограма. А относно тази тежест и това изпотяване ще направим следното. Значи ти активирани броколи пиеш, D3 K2 пиеш, тутка пиеш, сутрин 2 на гладно. Добре. Тая тежест в дясно кога се появява? Вечер ли е? Постоянна тежест в дясно. А само в дясно или и по средата има? Добре, а тези упражнения помогнаха ли с нещо? Ето тук. Крайна сметка имаше ли прозяване или пък нещо от останалите? Окей. Значи са отпуснали, така ли? По принцип, упражненията, които ти показах, ето тези тук, те, когато се смени състоянието от симпатикус, т.е. от бий се или бягай, в състояние на почива и се храни, се повишава кръвотока към черния дроб и това, което усещаш като натежаване в дясното подребре, би трябвало да изчезне. Но сега ще добавим и една акупресура, защото няма как да го чакаме това да седи по този начин и ще направим още нещо с тутката, за да видим дали ще се намали този холестерол. Само, че ще я правиш с ръце тази акупресура. И също така, втората седмица, защото тази седмица ще започнем с това и с увеличаване на тутката. Тези упражнения, искаш да кажеш, соматичните ли? Дали да са преди всяко хранене? Не, значи соматичните може да ги